машините и трюмовете пълни с лепкав мрак. И онзи див купнеж по Филипините, по едрите звезди над фамагостта. Ти помниш ли поне един моряк да хвърли жаден взор далече? Там, дето в гаснещата вечер дъхът на тропика се чувства. Ти помниш ли как в нас полека-лека изтиваха последните надежди? И вярата в доброто и в човека, в романтиката, в празните купнежи. Ти помниш ли как някак много бързо ни хванаха в капана на живота? Опомнихме се. Късно. Бяхме вързани жестоко. Като некакви животни в клетка светкаха очите жадно и търсеха и молеха пощада. Бяхме млади. Бяхме толкова млади. А после някаква омраза се впиваше дълбоко в сърцата. Като гангрена, не, като прохаза тя раснеше. Разкапваше душата. Тя сплиташе жестоките си мрежи на пустота и мрачна безнадежност. Тя пъплеше в кръвта. Тя виеше с закана. А беше рано. Беше много рано. А там, високо в небето, шумно трептяха пак на чайките крилата. Небето пак блестеше като слюда. Просторът пак бе син и необятен. На хоризонта пак полека-лека се скриваха платната всяка вечер. И мачтите изчезваха далеко. Но ние бяхме ослепени вече. За мен това е минало. Неважно е. Но ние деляхме сламеният одър и тебе чувствам нужда да разкажа как вярвам аз и колко днес съм бодър. Това е новото, което ме възпира да не пробия своят светлочник. То злобата в сърцето трансформира в една борба, която днес клокочи. И то ще ни повърне Филипините и едрите звезди над Фамагуста. И радостта помръкнала в сърцето, и мъртвата ни обич към машините, и синята безбрежност на морето, където вятъра на тропика се чувства. Сега е нощ. Машината ритмично припева и навева топла вера. Да знаеш ти живота как обичал и колко мразя празните химери. За мен е ясно, както че ще съмне, с главите си ще чупим ледовете. И слънцето над хоризонта тъмен. Да, нашето ярко слънце ще просветне. И нека като пеперуде малка, крилата ни опърли най-почире. Не ще й проклинам. Няма да завайкам. Защото все пак знам, ще се умира. Но да умреш, когато земята се отърсва от отровната си плесен, когато милионите възкръсват,